Ladies and gentlemen, introducing your first fighter, fighting out of the blue corner, representing the city of Bursa, Turkey. This man is 25 years of age and is a Balkan Wushu champion, presenting Emirhan Çolpan. Introducing his opponent, fighting out of the red corner and representing Bulgaria. He is a two-time Bulgarian national Sambo champion, a kickboxing champion, and world champion of Saenchai Muay Thai. Ladies and gentlemen, presenting Mitko Elias. Your referee in charge is Mr. Isam Akgül. Игралното поле виждаме представителя на България Димитър Илиев в червения ъгъл и Емиран Чолпан от Турция в синия. Начало на матча. Митко Илиев е един от най-горещите български бойци в момента, така че много хубаво, че успяваме да го видим и на нашата сцена. Има опит в Санда, има опит доста сериозен в професионални ММА срещи, шампион по кикбокс и по муай тай. Срещу него от турска страна имаме балкански шампион по Санда. Интересна среща ще бъде. Митко е доста грамотен и в борбата и в стойката. Зрелищен боец е. Ще видим какво ще ни предостави опонента му. Доста внимателен до момента и добре избиращ атаките си. Митко малко по-темпераментен боец. Търси тежки удари, широки такива. Това обяснява, може би, начин, по който го посрещна публиката. С бурни аплодисменти. Изчакват и двамата, търсят пролука. Взимат представа за играта на противника си. Състезателя в синьо пласира два добри лоу-кика. Митко отговаря веднага. Питна и главата на опонента си. Отговаря състезателя с синьо с ритниви в тялото. Не успява Митко да свърже добре атаката си още и да нанесе силен удар. Успява да удари точно. Ефектен опит за изпълнение. Много няколко добри атаки на турския му опонент в краката. Ще залага на тях явно. Търси висок ретник. Някакъв проблем с турския състезател. Аркада може би. От нашата гледна аркада, Кътмена го обработва. Трудно може да преценим и... Може би вежда. Нищо сериозно мисля, поне нямаме видими индикации за това. Матчът продължава. Хубав лоу-кик на състезателя в синьо. Турската публика се активизира изключително много. Тежко ляво круше от Митко, ще успее да се бори с. Не чака изобщо. Атакува веднага. Продължава да настъпва нашия състезател. Тежко ляво круше отново, явно ще залага доста на него. Виждаме следи по лицето на синия състезател. Успява да го нарани. Проблема с веждата може би се засилва при турския състезател. Виждаме колко кръв има по лицето му. Отново хубав лоу-кик.
на състезателя от Турция. Емирхан Чубан. 10 секунди до края на рунда. Опит за зрелищен завършък на турския състезател. Втори рунд. Тежко дясно круше. Добре намери целта. Отстоява добре турския състезател. Николиев изчаква. Експлозивно начало. Търси може би втора Леко подобна запише. атака. Чуваме и двете агитки. Залъгва Митко и пласира добър ляв прав. Отговаря с ръки в тялото турския състезател. Хубаво влизане в предния крак. Не успя да довърши сътварянето. Получава лоу-кик за сметка на това. Опитва серия тежки крошета нашенецът отново. Историята на срещата виждаме доминантна игра с ръце от Митко Илиев и отговор с крака от Емирхан Чубан. Още веднъж две не лоши крошета от червения лол. Изчаква ли нашия представител? Как мислиш? Мисля, че да. Мисля, че търси своя удар по иска зрелищен край и подбира по-добре атаките си. Използва добре елемента на изненадата в началото. Не очакваше, може би, турския състезател толкова експлозивна атака. Сменя много добре твърд джаб с ляво круше. Пуска такъв и в тялото. Дава реакции турския състезател, че не е наранен. Моят опит казва, че най-често, когато виждаме такава, е наранен. Ще видим дали е така. Още едно тежко круше. Имаше лакет, който ще бъде наказан Митко. Или само предупреден в случая. Отново лоу-кик за турския състезател. Търси тежките крошета в края на срещата Митко Илиев. Край на рунда. И започваме трети рунда. Им ще търси ли Митко тежка атака отново в началото. Смени към краката този път. Опитва да подава различна информация на опонента си и да го кара да гадае какво следва. Отново хубав лоу-кик на турския състезател. Тежък ляв прав от Митко. Размяна в клинч. Чек на този лоу-кик. Успява обаче консистентно да го пласира. Изчакват се и двамата състезатели. Хубаво круше пак на Митко Илиев. Коляно в торса и десен прав в тялото като отговор. Чувате, публиката реагира на всеки пласиран удар. Поредно тежко круше. Нагорещи се публиката доста. Някои от зрители са съвсем близо до арената. Съпреживяват всеки един удар на състезателите.
Продължава да пласира локика синия състезател. Митко изчаква. Търси може би тежкото кроше отново. Опитва ляво. Получава десен прав. Получава и коляно в торса. Усмихва се турския състезател. Опитва се да покаже, че е във форма. Две леви крошета, успешно пласирани. Залата избухва. Хубав лоу-кик през двата крака. Целеше опорния крак на опонента си Митко. Получава ритми в тялото. Търси отново Чехов. Иска да го хване с предното крошеро, като отстъпва. Бурни възгласи към нашия сънародник. Силна подкрепа от трибуните за Илиев. 10 секунди! Хубав дабъл лег. Атакува без команда турския състезател. Успява рефера да охлади страстите. Много емоции в последните секунди на матча. Сериозни емоции от Има трибуните. нужда да успокои и турския. Спортменска проява от страна на двамата. Виждаме и хора от публиката много дейно участващи в даването на съвети. Аз мисля, че това беше края на матча. Това беше края на матча, да. Не знам защо не беше спрян часовника, докато се случваше това. И очакваме официалното решение на съдиите. Надявам се, че не чувате залата. Да, притеснявам се да няма бунт. Ladies and gentlemen, after 3 rounds of action, we go to your judges' scorecards. Your winner, fighting out of the red corner, Mitko Iliev! Please hold your applause for his opponent, Emirhan Joban.